Без значение дали сте нови тук или ме следвате от повече време, позволете ми да се представя. Аз съм Кристиян Атанасов и моята работа и мисия е да помагам на хора, работещи на бюро, да се отърват от болките в гърба, кръста или на други места в тялото. И това го постигам чрез бързи и ефективни упражнения по мобилност в домашни условия. Между 2014 и 2019 година бях в корпоративния свят и по цял ден работех на бюро. Обаче винаги съм знаел, че не искам това. Фитнесът от друга страна е бил живота ми още откакто бях на 16 години. През 2018 година се сертифицирах за онлайн персонален треньор към академията на Мено Хенселманс. И работех това паралелно с корпоративната ми работа. На 6 септември 2019 година напуснах сигурната си работа и работих заедно с Никола Томов и Станислав Чакъров от Aesthetic by Science по изграждането на най-успешните фитнес менторски програми в България за изгаряне на подкожни мазнини и изграждане на мускулна маса. И помогнахме на хиляди мъже и жени в България да влязат в по-добро здраве и по-добра физическа форма. През 2022 година изкарах първия си курс по мобилност, а през 2024 изкарах успешно още 4. И започнах да помагам на хора с болешки чрез тренировки по мобилност. Аз самият страдах от много болки в гърба, докато работех по цял ден на бюро. И това, което истински ми помогна да се отърва от болките, бяха тренировките по мобилност. Сега помагам на хората да живеят без болка и го правя онлайн или на място в София. Имам прекрасна жена и 2 деца. Също така много държа на личното си време и моментите прекарани с семейството ми. Обичам да тичам, обичам да плувам, обичам и морето. Обичам да чета книги за родителство и стоицизъм и да тренирам с децата ми в гаража. Не съм перфектен. Въпреки че помагам на хората да живеят без болка, аз лично също страдам от болешки понякога, но тренировките по мобилност ме спасяват всеки път. Не спирам да се обучавам в това, което правя, защото искам да помагам все по-добре на хората, с които работя, а и защото просто движението на човешкото тяло ми е много интересно. Ако все още не ме следвате, натиснете бутона за следване, за да не изпускате ценните съвети и упражнения, които постоянно споделям.